Разкажи ми сега за това, кой е любимият ти автор. Много интересен въпрос. Както казах малко по-рано, аз съм любител на фентази разказите, на романите, свързани с фентази, също така романи, в които има доста мистика и свръхестествени неща. И в тази връзка един от основните ми фаворити, така да кажем, в света на литературата и творчеството е един световно известен автор, който вярвам, че нашите читатели и зрители в момента ще се сетят за него. И това е Стивън Кинг. Аз съм изключително вдъхновен от неговото творчество. Той успява така да създаде винаги герои, персонажи, характери, които през цялото време всичко, което правят, начина по който се държат, ситуациите, в които попадат, всичко това е изпълнено с една динамика, която те държи в едно постоянно напрежение. И така до самия край. Очакваш с нетърпение какво ще се случи накрая, но с още по-голямо нетърпение очакваш да разбереш какво е това, което е мотивирало главния герой, за да може да направи своите избори, които да ни отведат до този край. И затова именно това е моят любим автор, защото в своето творчество, в своите книги той прави именно това. И успява по този начин да завладее умът ми, да задържи интересът ми.